Еро сега ще играе с своето Unstoppable 910, се пише в YouTube. И той в момента прави клип и да видим сега кой ще бие, блок срещу блок. Дали неговия клип ще стане по-хубав или моя ще стане по-хубав? Да видим. Окей, да видим. Я че май ми писал поставя, я. О, да, и се ядоса, защото не съм почнал по-рано. Окей, хора. Както каза, сега играе билярд с Славито, мой приятел от Испания на 13 години. Аз съм тиерно на 13 години, както знаете. И така. Опа. Гледайте, направо. Гледайте, дори вкарах неговата топка. Ти се че много силно. Ти се че много силно и не знам. Сигурно съседите ще дойдат да ми викат: "Ко правиш ти, бе, момче? Как може да викаш така с него, бе, бабо?" Бе, дядо, аз съм дядо, не баба. Окей, бе, дядо, как може да викаш така с него, бе? Ами как си искаш да викаме, брат? Добре, аз какво приказвам сега, бе, хора? Какво приказвам? Ама какво, бе, бате, шефе? Я? О, да, братле. О, да, братле. О, да. О, е. О. И шутирах. Я да видим. О, Майкъл Джордан се засилва. Майкъл Джордан, дами и господа. Майкъл Джордан дали ще вкара Майкъл Джордан. И Майкъл Джордан шутира и това е кожа за Майкъл Джордан, дами и господа. Аплодисменти за Майкъл Джордан. Браво, дами и господа. Ви сте луди, бе, хора. Ви сте най-добрите на света, бе, хора. По-добре от вас няма. Да, бе, хора. Майкъл Джордан шутира и вкара поредния си кош. Я да видим сега Бербатов какво ще направи. Бербатов шутира. Бербатов кара поредния си гол. Кара Бербатов. Окей, я да видим сега какво ще направи един кошар. Кошара ще направи. What the fuck? Кошара вкара 2 топки. 2 топки вкара кошара, дами и господа. Нямам думи. Нямам какво да казвам, дами и господа. Я да видим какво ще направи сега. Сега какво ще направя аз? Я да видим. Какво ще направя? И се усрах. Нищо не направи. Майкъл Джордан, Бербатов и кошара вкараха. Най-много вкара кошара. Той вкара 2 топки наведнъж, дами и господа, без какво беше, бе? Бе да се преточи. Окей, дами и господа. Я да видим сега какво ще направи Меси. Какво ще направи Меси? Меси се засилва. Меси. И Меси шутира и гол. Това е гол и Меси първо. И Меси се усра, защото вкара в своята врата. Това е провала за Меси. Дайте едно плюсче за клипа, ако ви е харесал. Как Меси се вкарва в своята врата вместо в вратаря на противника. Добре, хора, сега сме Реал Мадрид срещу Барса. Аз съм Барселона, а Славито е Реал Мадрид. Я да видим какво ще направи Чех. Дали ще извади Чех? Я да видим Чех дали ще извади. И Чех изпуска гол за Чех. Вкараха във вратата на най-добрия вратар в света. Чех. Я да видим сега Чех дали ще извади. Я да видим. И Чех. Да видим. Ще извади ли Чех? И ето Чех извади поредния си 1 милион 365 342 и втора дъспа към последните 8 години, дами и господа. Чех е велик. Запомнете, Чех е велик. Окей, колко на колко? 1-0 за Реал Мадрид. Как може 1-0 за Реал Мадрид? Барса е най-добрия отбор. Да, то е. Барса е най-добрия отбор на света. Как по дяволите? 1-0 за Реал Мадрид. Как? Да не приказвам вече, дами и господа, нямам думи, бе. Нямам думи, ви казвам. Аз
Я им какво ще направи сега? Я. Дали Барса ще вкара? Опа, Барса ще удари града. Дали Барса ще вкара? Дали Барса шутира и това? И това. Пореден. Няма и това. И няма гол за Барселона. И така Реал Мадрид се повеждат 1-0 и така. Публиката мучи като някой крава. Публиката не е доволна от Барселона. Как може Барселона да губи с една точка? Как бе, дами и господа, как те може бе, брат, лета? Той е слави от Реал Мадрид е Меси. Чай малко. Меси в Реал Мадрид ли беше, бе? Не беше в Реал Мадрид. В Реал Мадрид беше един турчин с големи очи, с една така яка коса. Той е известен, ама не го знам как се казва, просто един турчин с едни такива огромни очи, който много ма кефи. Окей. Карам. И това. И карахме на Чех. Вратата. Още един гол! Не. Добре, още един гол. Чех не може да варди, дами и господа. Чех не може да варди. Какво стана тук, бе, братле? Какво стана по дяволите? Какво стана току-що? Мамицата му. Арибе, Слави! Арибе, хамили. Какво правя аз? Можем да пея хамили, йоу. Смисъл, оплети езика. Дори не мога да направя хамили на битбокс. Това е позор за Барселона. В Барселона има един професионален битбоксер, който се казва Скилър и той е нападател. Нападател в отбора Барселона. Дали? Чех изварди. Дори Чех вкара. Чех така шутира, че чак вкара в другата врата в края на тревата. В края на тревата, чак до другата врата. Чех има най-големия крак, най-мощния крак на света. По-мощен от Меси. Представате ли си? От Меси! И това е победа за Барселона. 1-0. 1-0. О, да, бейби, 1-0. А пък аз 1-0. 1-1. Равен резултат за Барселона и Реал Мадрид. Я да видим. Кой? Не. Окей, братлета, нашия вратар изварди. Я да видим дали Чех ще изварди. Я да видим. И Чех не изварди. И това е супер. Уригнах се като някой жена. Женчо. Чех. Има гол за Чех. Има. Няма гол. Как те може да няма гол за Чех? Мамицата му, братле. Ей, слави. Как ти бе заспал? Ари грай, бе, брат. Брато. Окей, хора, вече почвам на сериозно, няма са легая. Почвам да играя на сериозно, край. Окей, сега, коя ли да вкарам? Ще вкарам 15-та топка. И това е гол. А пък аз гол. Вкарах топката. Сега ще вкарам тази. И после онази. И после тази. И после онази. И така. Сега девятката ще вкарам аз. Не! По дяволите! Ще се събуя гащи и ще се изсира върху клавиатурата на лаптопа ми. Ще се изсера! Опа! Аз се надръсах се. Явно какво ще направи? И той вкара 1-1. Равен резултат за Барселона и Реал Мадрид.
Аре бе, играй! Реал Мадрид се заспал отбора, знаете. По-точно, миналия отбор, любимият му отбор беше и Реал Мадрид, а сега е Барселона. Защото Барселона са най-добрите, разберете! Няма Челси, няма Реал Мадрид, няма Манчестър Юнайтед, няма Манчестър Сити, само Барселона, разберете го, те са на първо място. Ако не си тапаци, ще разберете, че Барселона са на първо място, няма по-добри от него, разберете, от него отбор, разберете. Опа! Ко прави? Не. Добре, ни вкарах. Няма гол за Чех. Да видим сега какво ще направи Реал Мадрид. И Меси. За какво прикарам и Меси? Аз дори не знам кой отбор е Меси. Дали беше от Реал Мадрид или Манчестър или Барселона. What the fuck? 3 топки вкара този пич. What the fuck? Ям какво става тук? Коста! Нападател, Коста, нападателя, вкара 3 топки наведнъж, фал, няма точка. Ако му виж точка за мене, не ме интересува. Фал за Реал Мадрид. Искам вас съдя, аре играй бе, заспал. Гледайте го съдята. Гледайте го, дори не играй бе, вижте колко е заспал бе, разберете. Това е заспала работа, заспала работа, дори не вкара този. Тези дори не вкараха, тези са Реал Мадрид, дори не вкараха един гаш. Сега ще вкарам. Вкарах? Не! Аз откачих. Не, моля те, вкарай се! Не. Няма да изгубят Барселона. Не. Няма да стане. Барселона няма да изгубят. Имам вяра във вас. Имам вяра в Барселона. Моля Барселона да спечели. Не дей, моля те. Реал Мадрид, не. Реал Мадрид са слабаци. Споко, Реал Мадрид са слабаци. Спокой се, Барселона. Успокой се. Yes. Добре, хора, това е за Барселона. И гол за Барселона. Какво? Какво по дяволите? Реал Мадрид са предадоха. Какво? Добре, хора, Реал Мадрид са бъзлювци. Славито е бъзлю. Славито избяга за последния рунд. Какво да ви кажа? Бъзлювци, Реал Мадрид са слабаци. И така, дами и господа, победа за Барселона 2-1. Окей. Добре, хора, това беше от мене. Ако абонирайте се. Най-важното, което е да се абонирате и харесате клипа и коментирайте. Добре, хора, това беше от мене. Чао!